24 човека сме в момента. Няма да има. Тук всичко беше пълно с маси навсякъде, оркестър, музика, всичко. И в момента, като чуете, камбаната бие. Нали? Да. Това всеки път, като я чуя, всеки път ми бърка така много здраво, защото тук всичките се познаваме. Всеки един се познава. И това ще е пак някой близък, който си отиша. Но трудно, все по-рядко се раждат деца.